Твоята майчица. Нека да им пожелаем да живеят свято и щастливо, с много здраве и късмет да им носи новото жилище. Пък от мен аз ще ви пея каквото мога и колкото мога от сърце. Благодаря ви, покланяйте се. Благодаря ви. Ти до мен, сега сте. Искам да ви кажа, че с мен е Борис, Борисов Боцата. Един от най-добрите музиканти в България. Ще видите се поставя про Боцко. Сега искам да изпеем Слънце мое, защото като старт, за да може да пожелая слънцето вечно да грее в дома на Станислав. Вашите аплодисменти за него и за мама. Пожелайте се музика колкото мога ще ви пея. Малко топлечко, ма нищо. Ай, маестро, моите песни за вас и от всичко от сърце.